Здравейте! Вие гледате курсът по компютърно счетоводство, който се извършва благодарение и е записан благодарение на ИКТ център град Казанлък. Програмата, която вие виждате на вашия монитор, е Microinvest Delta. В този първи видеоурок ние ще се запознаем с основните икони и ще направим регистрация на фирмата. Иконите може да отворите от два варианта. Първото, което обаче трябва да направите, е да създадете нова база с номенклатури. Колкото фирми обработвате, водите счетоводство, толкова бази трябва да създадете. След това това е менюто операции. Виждате, тук е контирането, имаме задължения, плащания, мемориалните ордери, амортизациите. Можем да правим редакция на всичко това, което сме сгрешили, пропуснали, или да видите как става проверка на БУЛСТАТ, дали фирмата е активна и съществува. Могат да се правят и различни справки. Отчети, баланси, оборотна ведомост, главна книга, хронологичен аналитичен регистър. Иконите. Същото може да погледнете. Втората икона е контиране. Имаме зареждане на кореспонденции, отново редакция, ако е сгрешено, амортизациите. Ние в следващ видеоурок подробно ще ги разгледаме. Навигатор, плаващ навигатор, партньори, две много важни икони, индивидуален сметкоплан и начални салда. Тук са калкулаторът, датата, календара. Абсолютно същото е задължения и плащания, партньори по сметки, годишните финансови отчети. Първото, когато започнете с нова фирма, е да направите регистрация на фирмата. Как става това? Първо отивате на меню Помощ, след това на регистрация и въвеждате данните на фирмата, на която ще извършвате счетоводство. Данните, които виждате, са просто измислени. Така, давайки ОК, на вас отдолу ще ви излезе фирмата, с която работите в момента. Следващата важна стъпка, която трябва да се направи, е да се въведат сметките. Казахме две много важни икони. Първата е индивидуален сметкоплан. Отивайки на нова сметка, вие започвате въвеждане на сметките. 101. Основен капитал. Работим с дружество с ограничена отговорност. Следващата сметка, която ще ни е необходима, е 426. Вие знаете от курса на обучение, вземания по записани дялови вноски. Честичко се работи с доставчици. Още една сметка, която ще ни бъде необходима. Касата, разбира се, трудно можем да се справим и без разплащателна сметка. Начисляваме заплати, осчетоводяваме, но сега ще ви покажа как се прави редакция на индивидуалния сметкоплан. За целта отиваме на меню Редакция и избираме Национален сметкоплан. Тук сметки 461 разчети с НОИ и 463 разчети с здравна каса липсват. Затова при редакция на националния сметкоплан натискаме нова сметка и въвеждаме сметката 461. Тук ние ще трябва да въведем името й. Разчети с НОИ или с НАП. Още една сметка ще въведем. Казахме 463. Разчети здравна каса. Може и здравно осигуряване. Даваме ОК, при което вече двете сметки са редактирани или в нашия случай те са включени в националния сметкоплан. Сега отново се връщаме на индивидуалния сметкоплан. Давайки нова сметка, ние въвеждаме разчети с НОИ,
автоматично се изписва, и 463 разчети за здравно осигуряване. По този начин вие може да въведете всяка една сметка, с която ще се работи през отчетния период. В следващият видеоурок ние ще се запознаем с въвеждането и на аналитични сметки и въвеждането на начални салда.